И още Здравната каса да финансира практиките на медицинските сестри, акушерки и рехабилитатори, настояват те самите. В момента услугите им се плащат от пациента. От Лекарския съюз обаче се обявиха против. Според съсловната организация, подобно решение би довело до задълбочаване на недостига на кадри, затова те виждат още рискове. Всяка болешка за жителите на село Драката е изпитание. При нужда хората тук разчитат на помощ от близки или на народната медицина, за да си помагат сами с каквото и както могат. Като нещо не е лошо, децата идват, закарват не и карат не на лекар. Ние имахме тук лекар, обаче какво стана не знам, замина за Германия и там си е. Имаше сестра тук, поне за инжекции. Тръпеш и ревеш нискащи от болки, нема на кой да кажеш. Как стоят нещата в момента? Ако им се наложи да извикат медицинска сестра, за да им сложи инжекция, ще е за сметка на пациента. Проблема идва от там, че пациентите заплащат от своя джоб, а те в повечето случаи са здравно осигурени и ние искаме, настояваме тези хора да получат своите грижи и касата да заплаща за тях. Така че хем ние да можем да свършим работата, хем и болните да бъдат обгрижени. Някои пациенти отказват такава помощ. Не защото нямат нужда, а защото не могат да си платят, обясняват специалистите. В много случаи колегите продължават да изпълняват лечението на добра воля, тъй като няма как да оставиш човек да прекъснеш терапията. Все пак това не може да продължава по този начин. От Българския лекарски съюз обаче определят предложението тези дейности да се плащат от държавата като рискова и слабо обоснована намеса в здравната система. Според тях това би задълбочило липсата на кадри в областта. И още виждат риск от фиктивни или неефективни практики и непрозрачно изразходване на парите от здравната каса. От сдружението не са съгласни. Нека да забравим за егото, нека фокуса да не са парите. Вярвам, че ще се намери механизъм, по който да се осигурят средства, без да има ощетени. Ние като специалисти по здравни грижи не желаем да излизаме от своите компетенции и никога не бихме си позволили такова нещо. Единственото, което искаме е да бъдат остойностени нашите дейности. На една маса в търсене на пресечна точка ще седнат на 8 май на среща в Здравната каса.